днес ще гримирам с моята приятелка Рая, а аз съм Кати. А преди да започнем, искам да последвате с камбанката тук и да дадете по един огромен лайк, както винаги ви казвам. И по едно коментарче. Да, и по едно коментарче. Задължително. Ох, чакайте. Така, и днес тя ще ме гримира за YouTube. Тя има канал в TikTok и аз Може да ме последвате. Да, последвайте в TikTok. Ще го изпишем отгоре на екрана после. Да, значи тя ще ме гримира за YouTube, за моя YouTube канал, а аз ще гримирам за нейния TikTok канал. Да. Нека да започваме. Хайде. И аз си нося щипите. Чакай аз. Аз си взех. Това са щипите. Чакай, я да видим. И моите са тук. Дай твоите. Аз ще помня твоите. Добре, така. Малко сме побъркани с ситуациите. Също, не. Изчакай. Мале, те са връщи. Тук хора ни много тъпи ни дразнат. Защото ние имаме тук едно коте. Малко. Да, и те искат да ни го вземат. Ама едното му... Ох, тук е много трудно да ти ги сложа. Едното. Горе да. Чакай, да, ще го. Нали аз те гримирам. Да, бе, ама... Искам да си го. Ето. Ох, че обърках джубовете. Тя има ужасно много гримове. Аз съм по-малка от нея с година. Нормална работа. Но и аз имам гримове, показала съм ви. Не са толкова. Верно ли? Опа! Ще ги спонсор. Значи първото е дис. Ама ще ползваш моя крем. Да. Хора, чакайте само да ви покажа крема, който е на Балея. Балея е много добра фирма. Така че и Essence. Нейните работи са на Essence. Буквално да си имам две неща на Катрис. Балея на Камил, много е готин. И е балсам за ръце и ногти с екстракт от лайка и е подхранващ ногтите и ръцете. Също. И аз много е приятен. Да започваме, Катя. Аз обичам да говоря. Усещаме. Значи, първо се слагаме на ръцете тук. Покажи на хората какво е това. Нали аз показа? На Essence това. Да. После, днеска специално съм ходила до Лелито да си купувам, после слагаме 3 капки. Манджа. Никаква манджа, не е това. Ти проседна. Какво така присвискаш очи се едно ще гръмвам? Откъде да знам? Е така сега тук да размажем. Хубавото. Ох, изгърбих се. Чакай, ти гледай за мама, че ще ме прибия. Приятно ли? Дълго. Хора препоръчвам. Терапията е от Рая. А не си ли носиш тези? Вижда! Аз съм го щупила това без диска. На две части. Аз пак си го ползвам. О, коляното ми! Прасна са. О, това е диска ми изкара. Второто нещо. Ох, не мога сега го намеря. 3 часа ще го търся. Тая чанта е бездънна, хора. Бездънна е. А изглежда съвсем малка, вижте. Дай много отрупана. Направо много тежи. Днес също съм ходила и до Лилито за това. Тя само до Лилито, тя живее в Лилито. Ако можеше да живее в Лилито, ще да го направи. Със сигурност. Другото. Какво? Това е приятно, Леко. Ох, че си заклещих кръг. Ти гледаш ли за мама? Не знам, след това се пак. Много съм сладка. Не, верно си сладка. Хора, ако нямате TikTok и сте гледате си го, ще видите аз какво ще направя. Верно. А сега да не ме направиш наклон, аз тук се Ако старая. не ме направиш мене наклон, аз няма да направя наклон. Знаеш, че аз гримирам хубаво. Понякога, ако искаш, гримираш хубаво, ако не искаш, няма да гримираш. Това си е твое ниво. По принцип е така, да.
Когато не съм в настроение, обичам да се гримирам, тогава се ми получава най-добре. Аз просто след малко го изтривам. А като съм в настроение и се гримирам хубаво, просто не. Никога не става. Сега. О! Сега мина. Лака. Сам нам назъм грела. It's just for Africa. О! А ти защо имаш такова? Какво? Такова. Заведеш това? И аз искам да си взема. Аз мисля, че онова кръвото искаш. Не. И то няма друго май там. Да, между другото. Няма, аз го взех това там от те. Другото не ти ли е качествено? В принцип, те и двете са гадни. Това, нали, е това. Не става за нещо. Просто за 15 минути го, нали, стяга и после се отпуска. Аз го използвам сам да си оформя, виждате. Ох, аз какво търся в момента? Нищо не търся. Втората... Това. Това е същото като това, дето ми нанесе. Не, по принцип. Това е хавет, по другата е болеш. Но след. Сега, чакай да е ладно тук. Много хубаво мирише. На ванилия и какао. Да, и то ли ти от лилито? Не. А пак е на есен. Откъде е? От ден. Лили или Ден би живяла там наистина. Там може да получаваш безплатни неща. Пишете в коментарите вие дали имате гримове, много ли са. И на колко години сте. Това е най-важно. Защото да си на 5 и да имаш гримове повече от примерно Катито или мене. Не знам. И също пишете на коя марка са, дали са качествени, харесват ли ви и откъде може да си ги купим, защото ако са качествени, познайте кой ще се възползва. Аз. И аз. Представете си, Катито не знае какво е Get Ready With Me. Аре, стига си ми излагала. Не, в принцип това не е излагат, че не знаеш какво значи Get Ready With Me. Второто нещо е пудрена есенс, дето е бяла. Почти. Ето цвета на кожата. Ето вижте, почти като цвета на кожата, ама аз сега съм малко тъмничка, защото бях на моренце. Сега. Това е от една плюшена играчка. Ръкчичката му. И става ли? Да, това е за пудра. Аз го използвам за пудра, така. И сега, чакай. Сега съм тук. Ако някой ми каже в коментарите долу, че аз не мога да гримирам, да се пробва той да гримира. Тук служих много. Добре, може да е до някъде, че не мога да гримирам, но до някъде съм. И мене кръста. Не е удобно! Възглавничка. Това е много добре. Това е от новата колекция на есенс. Много е сладко. За малко днеска да го щупам. Щупих си шибан... Това ще го копирайте. Щупих си буквално хайлайтера, дето е паудър хайлайтер. Ох, къде ми е една четка? Ай, сега четката си изгубих тук в тази бездънна чанта. Айто я. Сега ще те направим цялото да пляскаш. Муха! В гримовете ми. Клюк. Ще го щупиш накрая. Няма. Чупата това е толкова здраво, че няма накъде. Чакай, тук ще бъде клюк. Не, крий се, Красимир, хора след малко се връщат. Абе, ще се пробвам. Сега. Следния ще завършик. Готова ли си? Да. Спирава на есенс. Коми.
Моля да си сложиш до аз. Не, аз те гримирам. Моля те, не ме е страх някой друг. Аз искам да се направя. Защо? Защото ме е Аз не слагам ето тук, аз буквално слагам само тия задните. бръкнах си в околата. Браво. Ай, Кате, какво Убих сте се. направи, бе? Аз нямам... Аз ти казах да ти я направя, дай, че замаза само положението. Кате, спри, просто не го размазвай. Не го размазвай, че става по-зле. Не, човек, ти го прави така. Много бе боли. Лите газа, с малко и ръката ще мажеш, спри. Аз ще довърша. Не, искам да си тря всичко. Да, аз да го изтрия. Не бях не се изтря. Ей, тук под окото имаш. Ей това. Ясното ти. Ясно. Това? Да. Оба. Имаш още, пък не знам. Ох, сега ще го прикрием с пудрата, сега видял. Така. Пудрата винаги е номер. Сега ако не мога да я отворя тази пудра, тази бананова пудра. Аз се чудя, що пише банан. Аз се чудя, що пише банан. Защото е бананова пудра. Значи мога да изям. Не. Просто така се И тя ли ти отлили? По принцип. Кото? Много добре. А? По принцип, да. Пази са, да замажеш положението. Сега просто така разбира. За мен нищо не съм направила. Ох, Кате, ти се омаза с ек. Време, Кати! О, Боже! Защо дава се към оградата? Последния ще върши. Това не е setting спрей, спокойно. Добре. Благодаря ви, хора, че гледахте това видео. Обичаме ви и ще се видим отново скоро. Чао!